И здравейте, кетчупи и буркани с лютеница. Днеска ще играем Auto Club Revolution и това е Just Gameplay. Тая игра, значи, не е състезание и има примерно повечето са, нали, само с обиколки. Има само една писта, която се прави драг състезания. И другите, значи, има доста коли, примерно 20, 30, 40 коли и всички могат да се тунинговат. И целта на играта е естествено да бъдем първи. Една доста забавна игричка. Може, аз по някакъв начин преди, като не може да спираме някои коли, дето просто спирачите не са много зле, дори да вгреднеш до последно. Например, първите коли са големи каруци, както аз случайно да ги наричам. И направо се врязах в ЕТ и сега ще покажа. Оп, ЕТ се врязах. ЕТ и снат се врязваме, да минем по-бързо, иначе не мога да спре то. Трябва един час. Па иначе с по-хубавите коливечки, като не ти по-напред, взем там някаква примерно за 100-200 хиляди пари. Или той има едни точки, които ви дава. CR, някакви такива CR, че с тях можете още началото малко по-хубава кола, взем ти, зависи. И тя, значи принцип, от сайта се пуска и оттам си правиш всичко игри, такива работи. И вече тя се стартира от като се насиш нещата, зато и само ще има от самата игра ще има геймплей вътре. Ще направя няколко състезанията, то и сега някакъв TVR май беше тази кола. Доста бързо ускоря. Ама иначе първо деца на този ниво за същите пари като тази кола има доста бърз брено някакви ламбургинта, такива работи подобни. И да сплезва езиковто е, че максималната и скорост беше някъде около 300 или 290 или 310 нещо такова. И на драг просто няма как да се справя с другите. Значи на късичките разстояние, той е добре. Даже прекалено добре. Опа! И играта безплатно може да си стеглите от сайта там. На Auto Club Revolution. Ай, три обиколки, това е. И тъй побрихме, сега тук тъй накрая резултата, който е, ще видим на кое място сме, пиши си времето и точките ги дава след той. Пак се качват нива, май до около 30 ниво беше някъде, или 30 или 35 ниво беше максималното. И отсядката е дава една добра обиколка. Ето го VPR-а, то е значи моите точки на колата бронката апгрейдам и VPR-а се увеличава и може да нагласим в тези граници да играем само с такива, само с такива играчи да влизат в нашата стая около нашата мощност на колата, защото иначе ако са някакви повече с повече VPR и кофти ще набият и трябва все пак да сме равностойни. И сега ще покажа още някой друг със сега, може би драг ще покажа. И ето го вече очаквания драг. И ето така. Опа, така. Айде стартира, значи тъй помпим вече на пускането. На тръгването пускат леко и оп и да тръгне най-бързо. О, чакай, това смисъл съм с друга кола. Не смисъл, някакви коля съм объркал. Нещо странно стана. Просто, а да ги изчакам. Чакай да ги изчакам. Да видим. О, идват. Така. И той ще дойде. Давай. Пой се справиш, бързо идвай. Още отпускам. Давай. И той идва. Браво. Денко ще стане сега. О, дава спорна битка. Ай, бях първи. Нещо има промени сега там по сайта са направили, май не може да се избираме баш с една кола да състезаваме всички с еднакви при пеща и беше яко. Ама сега я да видим. Да, съм първи. Каква е, колко разлика не стоя? Естествено ще си епи. Ааа, ние сме равни, бе. А, той има и реплей. Да, може да покая реплея. Добре, айде да ми реплейчето.
кац, какво става въпрос. Да, ето моят VR-чип, може да си го водисят както си искате и всяка промяна да правите. Визуални, има доста неща, лепенки, такива неща, някои са безплатни, някои не, и подвигател там, код печелите точките от състезанията и с тях може да си апгрейдвате колата. Така, арве, арве, трябва да се намаля и другите да дойдат тук доста дълго. Не знам колко беше, май 7 км, ай, BMW-то, BMW, а не, той е голфа, ха, и с голф. Моя голям звяр, TVR-а, свърши. И добре, то е сега, ще видя какво ще е следващото да ви покажа. И така хора, ето я дългочакваната каруца, която обеща да я покажа, ето я. Червенката Opel Corsa, другите долу горе са до моя VPR, до моята мощност. И зарадто и с тях ще поце. О, о, гледай как се буташ, човек. И ги мразя такива тролови. Той има, има примерно няколко стаи, а... Тоест... Ало, как се приби? Има примерно за Великобритания, Полша, Германия и още една държава, а и Русия. И в ТЕС има по 5 стаи, в които може да влияти, там се правят стаите. Оп, ай. Едно са кофти, значи ето тъс каруца ми тоникова на, на макс. И много кофти спирачките са много тегави докато фанат. Зато и нямам почти никакъв шанс. Ай, то сега вечер и нямаше много хора. Е, също си имаше, ама сякаш не се играе с тези опелчета. Е, тука сега моята хубава маневра. Оп. А, така ви е спирам, защото ще губим време, разбира се. Така, а, то ска да мине, а, тъй ли? Няма блъскаш, не. Въобще е каруцата ми намира, ей. То са същата. А, ей, как потанса то са? Ще блъсна, ей. И, и, то према може, значи, има тук према Traction Control и другите познати помощни ABS, такива, другите познати помощни средства. Може да се изключват напълно и все едно колата става доста неуправляема и може да се дрифтват и там първо на на другите писти. Сега то шибаняк тиквеник ма блъсна нарочно, най-ги мраз такива. О, както и в другите игри, например League of Legends, и туката има тролови и най-много са руснаците, сега точно не знам какъв е. Може и такъв да е. Ние си игра, честно си трябва да се блъска. Защото ще загуби лапито. Толкова друго да е. И аз пак тъй тъй ще си го мина. А, така, така. Уап! Да видим. А, още на обиколка. Имам шанс, имам. Поне този да мина, тя другите с малко по-бързи колички са. Йепа! И така, а, е, пази съде, пази съде. А, така. Не, о, ще ме блъскаш, а? А, пребахта. Хе-хе, куче. А, така, отмастих си, ти яко ме жегна там на завоя. И сяда ти хубаво. Оп, и той идва, мале, той идва ядосан. Яла, така, яла. И тази игрица, първо се съберете и... Голяма групичка, става доста забавно. Може до 8 човека в една. Ой, какъв този бордюр. Бах ти нереалното. Събере до 8 човека в една игра и става яко меле. Може до 50 обиколки най-много, аз толкова се правя. Първо като правите повече, на по-дългите писти имаш там по 7 км писти, правите 10 или 20 обиколки да речем. И там ви дава много повече точки тъй наведнъж. Като ска да фармите и правите по толкова, по 10-15 обиколки да речем. И тук има да справиш за 20 минути, зависи от картата. А, сега видях има около 50 коли и да, най-може таки бяха. Май не беше богатото, въпреки че май то е най-скъпо, има едно от друго. Паган или нещо, такова беше, забравих. И че то май по-добро в... Да, нали също като е, също като богатото почти, обаче... Малко по-добро беше.
Не знам дали, ама в максималната скорост май беше. Нещо такова и да, добре, така, така, какво съм сега? Трети, т.е. да, трети. Така. Каруца като каруца, надявам се да е харесал. И сега чао!